Кире, кажи колега, днеска на кой фронт ще да изпълне? Епа на кой фронт? Епа на нашия фронт. И какво ще разправяме си ги? Я викам да смениме малко от каталога, да видиме какво имало семейни истории и от и там нищо не сме казали. Ма и така в каталог ли има? И така в каталог има. Погани тук какво пише. Вица за семейната хармония. Ох, давай, айде. Ти почваш по старшинство, знаеш си. Всеки път ли ще да подсещам. Имало едно много сплотено семейство. Започнах. Чухте, че започна. Имало едно много сплотено семейство. Мъж и жена. Цял живот. Биле безгрижни. Не баш безгрижни, ама, нали, имала си всичко, къде им трябва за уютен семейен живот и била е пример за семейство. И като пример за семейство имала и 5 деца. Демек, нали, и по работа наблегала е много сериозно. Обаче имало едно табу, една тайна у нивния живот. И тайната била, тук малко я да се включа. Включите, айде. И тайната била, къде мъжа е мала претенция, като мъндра с жена си, да е се на тъмно. И уни си се мъндразава почти всека вечер, както отбелезах вече, имала цели 5 деца, така, обаче винаги било на тъмно. И се завивала и винаги он я управял и она била много доволна. Она винаги била много доволна. Он винаги му бил много твърд. Много твърд. И така да, и он винаги се справял с живота, и така да се каже. Всичко му било уред. И винаги му бил много твърд. А така и много винаги му бил много твърд. Минава обаче много време. Както се казва, зад гръба му 5 деца. И една вечер на жената, нали жена, она не можете така, и трекнало и си викава. Абе, това моя обавец стана вече на 50 години, мани, на 50 години и още мъдръса като преди 20 години. Я не мога разбера, оти вече имало интернет, това и она, знаяла, че мъжете след 50 години простата, това, вече не могат това. Обаче, нейния, си като едно време. И си рекла. Я, нали, да не взема да го изненадам и понеже, нали, женското любопитство и надделело, и решила. Поканила го една вечера мъдръсът. Он не отказал, от он никога ще не отказва. Он не отказал. И в най-сюблимния момент, кога он си мъдръса, като ще си требе, като всеки път каже мъдръса, она изведнъж махнала от дялото и светнала ламбата. И какво да види? Видяла между краката си не неговия дедов, а изкуствено и такова, какво му викат бе, колега? Вибратор. Какво? Вибратор, демек изкуствен, такав силиконов. Она плеснала с ръце и рекла, така, значи ти през всичкия то наш съвместен живот у годините си ма лагал. И он рекал, сега какво ти се оправдава? Ти го видиш. Така. И какво обяснение ще ми дадеш с кръстила ръце она? И он рекал, тук е моята реплика, нали? Твоята реплика. И он рекал, добре, и аз ще обясна за вибратора. Ама имам едно условие. Какво е твоето условие? И аз ще обясна за вибратора, ама ти ще ми обясниш за 5 деца. Кой е разбрал? Аре, чао!